Пътешествието е вълшебно приключение. Тръгваш един човек и се връщаш съвършено друг. Ако искате да промените съвсем малко от съзнанието си, останете с дромомания по здравната телевизия Кот Хелт. Аз съм Агдалена Гигова и както е видно от облеклото ми, днес ще пътуваме до Азия. Наистина а... ли като отидат в посолството, не искат да си тръгнат, пеят български песни, О, плачат? Не само в посолството. Така са ме посрещали мен навсякъде, където бях и където се срещах с наши български възпитаници. В град Хошимин, в курорта Вунг Тао, който е близо до Хошимин, той е стар курорт, още от времето на французите, по времето на колонизацията, много са го харесвали. Там как ми пя една бизнес дама, <laughs> която всъщност беше много сериозна госпожа, имаше голям бизнес, даде ми вечеря и ми пя български Песни, една българска роза и така нататък със сълзи на очите. Или пък в Хошимин също, тамошната организация също ме посрещна пак с една българска роза, връчвайки ми букет с виетнамски рози. Изключително вълнуващо е това преживяване. Разказвали са ми тези наши възпитаници, че когато се съберат примерно в Ханой, да празнуват, защото те празнуват 24 май, 3, 3 марта, марта, разбира се, 8 декември, не пропускат никога. Не. Когато се съберат в някакво заведение, то не е просто заведение, общо дето да цял квартал на Ханой трябва да бъде отцепен, за да дойдат нашите хора и напеят да български души. песни. Да. Не, те не се събират чак 30 хиляди наведнъж, но така или иначе доста се събират и, и, и си помагат взаимно и за всякакви инициативи, които са свързани с България, тъй като много от тях са хора с вече добри позиции в вьетнамското общество, никой не жали средства. Тоест .е. там се събират включително в разгара на ковид-кризата, когато в първите месеци Виетнам беше един от най -добре, една от най-добре справилите се страни в света, тъй като взе много бързо, още веднага след първите случаи в Китай, взе много радикални мерки, но в този отпък в Европа беше тежко положението и затова те ни изпратиха на няколко пъти дарения а, с санитарни материали в, в помощ на България, която тогава беше по-зле от тях. За съжаление, миналата година, а, през лятото на 2021 и в Виетнам, вече с навлизането на Делта Штама, се влушиха показателите. Но, какво да се каже, влушиха се, да, но пак се взеха много бързо организационни и, и, и така, как да кажа, загрижени за здравето на хората мерки. Така че и до ден днешен, всъщност, Виетнам са 100 000 жители. Имало около 30 000 починали от а, вируса. Видяхте ли ги рибарите, които стоят на едни прътове, така подпрени и по този начин ловат? според мен в последно време ловят главно туристи, но може би ловят и риба. Аз отдалече ги видяхме рибарите. В Нагомбо най-интересното бяха тези лодки. В голямата си част изоставени, но човек има усещането, че са правени преди столетия от дърво издяла на лодка и малко трудно си представим как само с тази лодка влизат нали, в океана, но явно това е една забележителност тях, на която е, пазят. Видяхме рибния пазар в Негомбо, който е изключително зрелищен. Риба, първо, вие знаете, там има над 190 вида диви животни и според мен не по-малко от стотина вида риби, най-различни, които те ловят и в голямата си част на пазара, то представлява едно огромно пространство, в което тази риба в много случаи изкормена, дори и нарязана, така на открито е а, сложена и всеки може да мине да си купи. Вероятно, част от нея а, изсушават, за да могат да я е ползват по-дълго и при под други обстоятелства, но рибата е тяхно основно меню. Тя присъства в, в кухнята на широлантийци и това не е очудващо, защото все пак е остров. Нали? Да. Съвсем близо до Канди, където сте ходили с професор Федотов, е и сиропиталището за слънчета в Пинавала, което съм сигурна, че не сте пропуснали. Не пропуснахме, видяхме ги и те ни потресоха тези слънчета, защото. Освен, че са много дружелюбни, много красиви, много искрени в своите отношения с, и помежду си, и към хората, това, което за мен беше особено запомнящо се, е, както аз казвам, това бяха слончета с лунички Защото посредата на техния хобот, до е така доста надолу, ако се спуснем, при цялото, при цялото това пространство е с едни оранжеви лунички и те бяха много различни от всички други слонове, които сме виждали и на картинки, и посещавайки други страни. Така че Шри-Ланка, аз бих казала, че това е емблемата на Шри-Ланка. Между другото, слончета. президента на Шри-Ланка, когато ходи на официално посещение, подарява слънчета точно от това сиропиталище. А видяхте ли къпането на слоновете, което е някакво изключително усещане? Да, това е изключително усещане, да. Къпането на слоновете.